Хей, здравейте хора! Днес ще ви покажа моите кукли, които сега имат нова визия, която аз направих сама, без никаква помощ. Така, то не е много неща, всъщност малко неща са. Сега ще ви покажа обувките, от обувките да започваме. Така. Ето, всъщност тези обувки са на Клео Денил от Monster High. Не знам, че ни стават, но всъщност ще стоят добре. Макар че са и доста малки. Така, ето това е всъщност нейната поличка, която аз направих. Всъщност не е нещо много специално. Едно парцалче взех и го завързах и готово. Тази блузка не става много добре, но става и добре, но понякога се откопчва, сама се отваря. Но всъщност е на една Monster High, фалшива Monster High кукла, която не знам вече къде е. И останаха само дрехите от нея. И това стана на Барбито и затова реших да сложа на Барбито ми тази кукла. Тази кукла, пък аз извинете, тази дреха на моята кукла. Ето, всъщност прическата горе-долу е еднаква, просто настрани оправих така заляз. Изрезах я настрани просто и ето така, получи се перфектно. Нека да фокусира. Ако фокусира, супер ще. Ето така. Това е Apple Light, както знаете. Ето започваме от обувките. Това са нейните обувки, които виждате са в перфектно състояние. Това е един клин, който аз направих. Доста трудно го уших. Ето, ако мислите, че не съм го ушила аз, ето, виждате, че се личи с зелен конец. Го направих, нямах черен и затова имах зелен. Ето, така, това е нейната поличка, както знаете. Това тук всъщност е един телефон, който е на Клео Денил, но куклата не знам къде е Клео Денил. Ето нейната поличка, знаете как изглежда, а така е клина. Всъщност, чурпогашник ли, клин ли, не знам, но нещо си там. Поне куклата изглежда перфектно, поне според мен, а според вас може да изглежда ужасно. Не се знае. А това е всъщност нейната блузка, която не знам, нямах друг плат, само това остана и аз с последната си надежда, за да е всичко в черно, за това опитах да направя това и това е доста, как да кажа, доста малко за нея, трябваше малко повече, но нищо. Ето как изглежда, ето така. И тук с конец го завързах зад врата, ето тук. И се получи перфектно, както виждате. Всъщност, тук с косата и много трудно беше да го ти направя масурче, защото, знаете, на куклите косите не трябва да се изгарят и после може да се изрешват, когато ги пресирате. И аз за това много трудно направих това. Това е всъщност едно ластиче, но аз го използвам за нещо като корона, нещо не е корона всъщност. Не знам точно и аз. Но всъщност ако го махна, ще изглежда по-грозно. Ето махам го и вижте. Или така е по-красиво. Не знам точно и аз. Вие как мислите? Напишете долу в коментарите, ако може. Разбира се. Да, всичко това беше от мен. Надявам се да ви харесва. Да ви е харесал клипчето. Ако е така, може да дадете палец нагоре, да коментирате. И не забравяйте да се абонирате, ако вече не сте го направили. Благодаря, че гледахте клипа. Чао, до другия път!